Здравейте хора, които ни гледате. Аз съм Monster Killer BG, тук сме не The Dead Boy. Да. И днес ще отседаваме. Както виждате, къщата е готова уж. И събрахме още малко дърво. Той мисля, че събрах 3 стака и да направи талана. Аз сега събрах 2 стака. Само че той е 3. Не го е срам. Да. Ето го енчантинг тейбъла, малко дупки в земята. Сега и аз идвам. Мали, как ще да падна. Чистите с не заслагали, трябва само да оправим пода, понеже не знам. Ти с диамантената. Че с коя? Не бе. Нали, аз ти сложих там. Оу, шит. Добре, че бях на шифт. Щеш да паднеш ли? Да. Трябва да отида... То си ли следващия епизод трябва да отида вече за да търся диамант. Той е този, дето... направо му казва името. Коко. Да. Между другото, правим поредицата на Майнкрафт само заради Коко. Коко Шибача. Въй, аз още не бях направил на регистрация. Да. Къде бях, ще го кръщам тъй. Надявам се да не гледа този клип, да не разбере, че още не съм направил регистрацията. Той батко му я направи май. Не ми се вярва. Надали ще накара батко си. Защото той нали каза, че ще накара батко си, ако не успеем. За кое бе? Регистрацията му е. В Унуй? Това брат, всички имена заети, разбери просто. Не бе, не за Google Play бе. Не къде. Че сега ще го напиша. Да. Не ми се вярва батко му да я направи. Почти е готово. Нямам толкова здравота и че той оставя. Ела да спиш. Бегай бе. Хубаво ли беше с нощи? Не. Айде да почваме. Аз се изнасям. Що? Не знам. Как може? Кога ще правиш нещо? Как ще правиш нещо, като не знаеш защо? Не знам. Тук май ще трябва да чупим стъкло. Не, няма. Няма да иде. Не ми се чупят стъкло. Виж аз как го направих. Тук ще сложим вратите. То за коса ли врати в къщата баш? Та има. Нали ще го правим на стаи. Къде ще е банята? Тук ще е коридора. Тук ще имаме така. Не, няма да е. Банята ще бъде на тавана. Как да го направим? Тук... Тази печка трябва да я оправим, защото имаше малък инцидент. Тя не е тук мястото, баш ама. Где да я направим? Аре отвън да го направим като барбекю. Ще бъде яко и вътре да имаме.
Я бъде ми намери такова стол. Хубаво е. Не бе, Напред ли? той ще прави. Знаеш какво? Камината ще бъде в спалнята. Как ще натикаме там, бе? Ще видиш. Малко, Намислил съм малко, една много яка идея. малко грозно ще стане, а? Няма споко. Да отиде ли в Недъра? За уния Как светещи бяха. Голстон, Да. да. Ако искаш. Че се оставя Ако неща. не те мързи. Значи. И ще бъде така мисля. Тън. Че я събера малко кварц. Добре, тук ще сложим. Тук няма да е клин. Тук ще сложа един чест. Като рафт. Ще трябва да направиш една печка после. Ти са координатите. За? Ако се изгубя в Недъра. А. За портала. Мисля и тук да бъде. Или пак чакай. Или пак тук. Или пак. Абе, тук ще си най-добре да бъде. Въгъла. Много малка къща за барбекю. По-добро от Оф. Добре, айде отвънши. Като замисля, пак ще направим пожар. Ще направя и... Ей тук. Ей тук. Имам вече 21 глоустон. Да набия ли пигменти? Не, Както искаш. няма смисъл. Ама не дей, защото после ще трябва да спасявам. Аха, ще се измъкна. О, фак. Залостих се. Ще вземам и даже малко. Опа. То няма, аз имам само 10. На мен ми трябва едно. И аз си намерих. Ако правиш там, Чупя за глоустон. Къде са леглата, бе? взех. Ако може вземи такова за палката. Аз запоктай в мен. Ела да запалиш ти. И леглата къде изчезнах. Оф, чай не дей палиш. Оф, Ама за коса ми. нали ги искаш? Къде ще да ги слагаш? Вътре, ама трябва да направим тук малко изолация. Не беше добра идеята ми. Крипър! Значи трябва да направим колата. Дай малко кабелстон. Нямам. Не имам само 2. Така е май. Ще грифи от собствената си къща.
аз между другото да си обере фермата. Която трябва също да я преместим горе. Бърдай бе, дебел. И закривам се, че ако намеря не им так, то ще го кръстя Любо. Много е слаб за Любо. Или пък ще се кръстя едно прасе на Любо. Кое ще бъде по-добре? И двете. Майка ти крафтинга. Ко правиш, бе? Не знам. Исках да те скамна да дойдеш насам. Всякъде е холма. Горе. Тя ще мина от тука. Мърдане. Дебелко. Ти стой там. Fuck you. Ту. Ау. Ще изгориш. Fuck you. Я дай запалката. Дай да ме запалиш. Не, няма наистина. Не, наистина, дай. Аллах Акбар. Ой! Що не ми дава да чупа пива? Ага. Кой ще съм учила? Аз имам диамантен кирка. Я ми дай запалката. Абе. Няма можеш. Кет, запалих се. Не успя. О, фак. Идвай тука. Nope, не мисля. Айде. Се запали. Не! Хи-хи-хи. Няма може. Аз ще справя, ще се го муркам. Ага. Shit, да сте ми пречи, не мога да запаля. Ужас. Вау! Къпя се в огъня, брат! Йопи! Умри! Не, сериозно, айде да спирам. Знаех се. Пусти PvP в сервера. Ко? Не искам. Как ще стане нелек. Шибам. Чупи се. Пропадна.
Дай на края на сезона на този сервер да го взривим. Чакай, бе, ни трябва да станем развити, бе, момиче. Ух, как А, лагно. имам още един флинтен стил. Сега идвам. Ма по тебе. Криси. Но съм тъп. Ти ще изрязано. It's time. Не, бе! На малко съм, бе. Виждам, заради ти съм вече те убия. Не, бе, може да спре. Ела. Ела. Не дей пада многото му. Брат, сега как ще излизам? Освен ако ми напишеш сетко. Така с хубаво. Но, лапа го. Чакай, бе, че да се холна. Айде бързо. Дай ми храна. Нямам. Умирам. Фак! Не успях. На едно сърце съм. Спри се, бе! Не! Много се тъп! Защо? И аз умре. Ама брат, те не се размислиха нещата. Аз трябва да си... Ха! Ау. Дай ми нещата. Липсват едни гащи между другото. Само не са от тук, че... О, фак! Обърках командата. Я бъде в холма. Значи. Къска, той, мое. Той, лопатата си взимам, дървото си е мое. Не всичкото де. Брадва някаква. Да, аз ях две. Кофа, той и яйцето си за мен. Нищо, трябва да го разводим. То не умре ли, бе? Не. На ти, братче! Ох. Аз ще го прибия с писна ми. Колко дълъг стана клипа, бе? Към половин час. Май ще трябва да го спираме скоро. Аз направо сега го спирам. Аз ще направя нещо какво. Не. И тогава трай. Трайното. Аз мисля да го направя скоро, не за другото. Ами час да си оправят и къщата. Ари всеки да си има отделна стая, бе. Ари. И всеки да си има печка и пилни. Да. По 2 печки за всеки. Да. И по един стак кол за всеки. Да, едното легло. Аз ще направя нещо като комп. Аз като живея там нищо не стая. Значи тук ще е моето легло. Тук ще е печка. Я дай печки. Я на земята, брат. Я дай 2 печки. Спях ли на земята, бе? Не, беше на леглото. Дай 2 печки. Нали по 2 за всеки. Ти имаш още една, май. Не, ще я оставим долу.
Аз ще обзаведа както аз си искам. Аз ти. И всеки си има отделен чест. Личен чест. Да. Това иначе всички други ще са си общи. И по един крафтинг тейбъл. Аз съм си направя. Аз ще сложа... Искаш ли? Ай! Виж, Ко? ела. Тук и той всичкото е твое, натам. Ама и мазето аз ще направя от моята страна, тук и ти. И всичко от тази страна е мое. Аре, ама мазето ще е общо. Добре, дай. Ама я дай малко дърво. Ти нямаш ли? Не. Аллах Акбар. Фак. Закрежи. Айде отделни изходи да има. Стига е. Ти же го кътна, бе. Не. Чага. Да снимите. Ама аз ще трябва мина от твоята страна. Я да копна. Стига бе. Малко накриво го сложи. Може да имам по колкото искам често, я? Кой ще кажеш? Ай. Ама аз тази врататка те не ма кефи. Ще сложа едно прозор. Ще обзаведа по друг начин. Той няма кефи. Значи, леглото ще бъде до джама. Така. Тя взема малко храна да имам. Крафтинг ще имам тук. Тук ще имам съндък. Аз няма слагам така врата като твоята. Ами? Ще сложа стъкло. Коста. О, знаеш какво е? О, не знаеш какво се сетих. Какво се сети? Ама другия епизод ще го направя. Какво? Оле, направо ще бъде бруталното и. О, ай всеки да си има по една малка фермичка. Ами аз ще си моята път. Вилиджър, такъв зомби вилиджър са подпали. Кой искаш ти, бе? Аз имам ачивмента ти не. Аз какви ачивменти си? Оле, аз почти всички ачивменти имам, бе. Win Big Swipe. Ау, shit! Аз кога гръмна, бе? Ебах ми мамата. Ти пак как умираш толкова свестно, е? Брат, уврях си инвентара и то се взриви до мене. Той те да гледах се настрой. Ачивментите по-точно. Аре, аз ще спирам. Аз съм сега. И ще се обзаведа оф камера. Защо си правил портала? Аз съм направил. Не съм ли крипъра гръмна тук. Айде да си направим железни врати. Ай. Ай, ще направя по едно за всеки. Знаеш ли какво? Виж, ела. Чакай. За финал ще направя Аллах Акбар. Гледаш ли? Чакай, идвам. Айде по-бързо.
Къде Ще си? шибам. Навън. Не. Па. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, може да се абонирате, линк към каналът му. Ще има ОМГ. Ще има в описанието да е обратното. Знаете си работата. Лайк, коментар също и чао чао!